Здравейте, казвам се Деян Веселинов, мениджър от компания за реализации X. Тук съм вече 7 години. Започнах кариерното си развитие в екип Найм, град София. Първите ми трудности като нова работа започнаха от ден едно. Не знаех как да правя сделки, нямах си на идея по какъв начин да управлявам времето си, но на база на екипа, с който работих, много бързо в рамките на една седмица ме научиха и започнах. Първите успехи дойдоха почти мигновено. Още на първи ден бях с сделка, на втори си вече бях с две. Но това беше само единствено на база обучението, начин по който ми беше предадена информацията и колегите, които бяха зад мен. Амбициите на компания X и на екипите тук нямат аналог. Общото нещо, което ни сформира обединяване са високите резултати и рекордите, които ежегодишно подобряваме. Така че ти, ако искаш да си част от нас, да дойдеш, да се научиш и да бъдеш най-добрия, наравно с всички останали, това е твоето място. Така че няма какво да чакаш.